И коста хора, аз съм супер про PvP. Днес смятам малко да поцъкаме в костюм си само запаса, ще спръзна на пауза клипа и ще се върна и сега. Така хора, върнах се. Ще играем Practice PvP. Както винаги, това е трети епизод. Та, госта много ме кефи този сервер. Вау, там правя 10 в едната. Оп, за малко да го хвана оня. Плюс... Ще е така и на YouTube. Да кажа така и на YouTube. Най-сетне някой дете. Оу! Любимият ми играч. Супер. Ще му кажа после да каже хай на YouTube. Тенкс. Господи, тенкс. Комбо-ламбо, тенкс. Комбо-ламбо се нарича това. А така. ГГ. Снимам си, как се казва щос? Thanks. XD. Така, Backlist Thanks. Не, FTL Gamer. Така. Чакай, FTL Gamer. Това си ти. Комбо-ламбо. То с FTL Gamer бати нуба. Бати нуба, бе! Хора, то се нуба. Така. Победихме. ГГ. Potion, да им кажем. Да. Този клип ще бъде страшно кратък. Арбе, някой Potion. Добре. Пети крафт. What? Къв тос? Проси крафт. Чичи. Айде сега и този да го отрепам. What? Тос лети. Вау. Добре, бе, добър си на PvP. Добре, вече не лети поне. Дам хора. И да. Така. Така, хора. Няма го пети крафт. Рипва. Айде, рипи. Като за края на клипа да те убия искам. Вау, колко тъпичко му направих комбо.
Рипи бе, рипи, що не е рипна? Айде, извън света, извън уорлда. Бати тъпото. Бати, аз вече нямам изпитка. Господин Петикрафт, да рипиш бе! То си искам да рипи хора. Май много искам от него. Оп, меднах си хелтка на празно. Айде! Да, хора, рипна за края на клипа си. То спалевно. Снимам си канал Супер Про PvP. Плюс кажете бай-бай на YouTube. Да, хора, това смятам да бъде от този клип. Коментирайте, споделяйте, лайквайте. Ако направите това, ще съм ви благодарен. Да? Който е гледал клипа до край, да пише Шабан в коментарите. О, това е Крис 2008. Той сега ли е влязъл? Да. Това да пише в коментарите, защото искам да знам кой гледа клипа до край. И да, това беше от мен и до скоро.